И здравейте хора, аз съм Дими и сега ще играем Майнкрафт. Сега тук ще скачва. И съжалявам и се извинявам, че отново ще се забавяме с тези стълби, защото не е направен точно като по компютър да пускаш едно бутонче и веднага да се спалваш горе. Малко по-трудно ще става. Сигурно заради това клипът може и да продължи или пък мога да отрежа тези части. Смятам сигурно да ги отрежа. Така сега. Какво е това тук? Пак ли също? Да, ви, като ви трябва. Сега къде сме? Кати тут. И така. Аз това съм го играл и преди, само че на компютър. Какво е това сега? И как трябва да го направя? И така, разбрахте, че съм паднал и съм убил. Добре, сега. Още. И така се хвърля. Спарта! Спарта! Пак ще се правя. Юху! Знаете ли хора, ще го бутна креатив и така по-бързо да става. Така сега. Ето тук има някакво килимче. Аз да, това го помня. Само че аз съм забрал. Да, тук се падаше. Тук е не. И от тук имаше два варианта за падане. Това е единия и другия през канчето. Така сега това е някакъв буклук. И добре. Айде да излизаме. Откъде? Като мишчиците. Аз ще гриза. Джам. Не, просто не знам откъде. Аз помня, че тук имаше някаква дупчица, в която от нея се видава. Това ми е любимото. Така сега. Да се приготвяме и да скачаме. И
къде ме води? Чакайте само малко. Гати. Това ли беше то? Имаше едно за бързо. Бях, аз не съм ги запомнил. Не ли би трябва за регенерейшн? Все едно. В тях ще има да потърсим. Добре, последно оранжевите. Не, не това. Еми карай. Лети. Така. Еми хора. Ох, значи. Майка ми без да иска да стъпа кучето. Нещо няма. Така. Не. Така. Защо в краката ми? Виж как те настъпват тиралци. Еми това беше хора. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао.